добре дошли на 10-те юбилейни награди на конкурса за най-добър български сайт BG Сайт 2009. Много се радваме, че точно ние ще водим тази вечер тези награди. Диана Алексиева и Юлиан Вербов. 10 години. Това е много време. Представям си колко много аз съм се променил за тези 10 години, а какво остава за интернет. Да, ти много си се променил късен ден. Ти пък не си мръднал. За добро. А колкото до интернет в България, едно нещо е сигурно. През тези 10 години са се раздавали награди и то на най-добрите. Всички значими онлайн проекти у нас притежават поне по една статуетка от BG Сайт. А статуетките, така желани и мечтани, предполагам от всички вас, са дел на Иво Арнаудов, който проектира и изработва първите в далечната 99-та. Както и да е. И до момента за тези 10 години са раздадени цели 166 статуетки. А тази вечер ще раздадем още цели 16. Да, ще раздадем, но преди това е редно да споменем тези, без които това събитие не би било възможно. И това са имената на организатора, арбитъра и естествено спонсорите на конкурса. Да, организатор е фондация BG Сайт, арбитърът на световните награди за Web Awards и Оскарите PricewaterhouseCoopers. Аплодисменти! А спонсори на конкурса са Microsoft България, Superhosting България, Еорит и Нетера. Пак аплодисменти! Тази година наградите в отделните категории определи 32 членно жури, имената на които всички вие много добре го познавате, само че ще се наложи пак да ги прочетем, да не сме ги забрали. А именно това са Александър Савов, дизайнер, собственик на агенция Креатор. Александър Бойчев, главен редактор на списание Токмен. Аника Никанова, онлайн маркетинг специалист Mail.bg. Борислав Борисов, пиар експерт. Велия Димитрова, ръководител веб проекти ICGen. Веселин Ангелов, шеф на Genius. Виктория Лазова, главен редактор на вестник InfoWeek. Галин Димитров, собственик на Aman.bg. Галя Тодорова, онлайн маркетинг специалист bgmaps.com. Георги Христов, креатив директор Design.bg. Георги Чернев, шеф на Софийската търговско-промишлена камара. Дарина Христова, онлайн маркетинг специалист Тари. Десислава Бушнакова, пиар експерт Roy Communication. Десислава Янчева, маркетинг специалист МКБ Юнион Банк. Драгомир Ценов, журналист Плевен Лайф. Иван Георгиев, Мусала Софт. Илко Груев, търговско-промишлена палата Стара Загора. Ирина Кирджикова, експерт по узнаваемост Лукрат. Калин Карабойчев, Калдата. Камен Кънев, Моите пари. Майя Герасимова, маркетинг експерт Бела България. Мартин Попов, онлайн маркетинг експерт Interactive Share. Момчил Миков, онлайн маркетинг експерт Media Hub. Огнян Младенов, SEO експерт блогър. Петър Добрев, списание Интро. Петя Кирилова Греди, блогър. Светослава Илиева, дизайнер NetAge. Силви Тодорова, Fashion.bg. Станислав Бошков, Свежонет. Тодор Христов, Нова визия. Христо Георгиев, Web Gravity. Юнус, ръководител онлайн проекти, блогър. Ох, много хора в това земята. Айде само да измените за всички. Така, свършихме с разгръщането на страницата, продължаваме с текста. Журито положи голям труд да оцени всичките 182 участващи в конкурса сайтове. Сега аплодисменти за журито. Процесът на оценяване на журито се арбитрира от PricewaterhouseCoopers България. С това BG Сайт е единствения конкурс у нас, одитиран на толкова високо ниво. Освен за оценките на журито, сайтовете се бореха и за вниманието на посетителите на интернет. Гласуването бе един месец, в октомври, и бе изцяло онлайн. Много от сайтовете активно агитираха посетителите си да гласуват за тях. И така, за наградите на публиката тази година гласуваха рекорден брой хора. Да видим колко са. Колко да са? 23 143. И преди да продължим нататък, трябва да поканя един важен за BG Сайт човек на сцената. Моля вашите аплодисменти за създателя на конкурса Жустин Томс. Първо
Първо искам да кажа, че много се радвам и благодаря на всички, че сте тук. Не съм очаквала толкова препълнена зала, иначе щяхме да поръчаме двойно по-голяма. Извинявам се на правостоящите. Ще гледаме да сме бързи, за да не се задушим. Искам да кажа, че аз съм многодетна майка. Имам 4 деца. На идване насам в колата обяснявах на моя син, който е тук и помага на най-големия ми син, че имам всъщност едно по-голямо от него дете. И то става днес на 10 години. Това е BG Site, това е най-голямото ми дете. И много ви благодаря, че ви всички го отдавате с такава почест и че сме се събрали днес тук на рождения му ден. Крачката назад и да си спомним първия BG Site, в който една шепа хора бяха от тук, присъствахме над него, 99-та година в една малка зала. Бяхме далеч по-малко, ентусиазмът беше все толкова голям, всяка година го повтарям, но не мога да не го кажа сега и благодаря, че вече интернет е толкова популярен, че да ни събира в една от най-големите зали в София. Вярвам, че най-добрите ще вземат награди, но знам, че много от вас ще си тръгнат разочаровани, но това не значи, че тръгвайте си без награда не сте толкова добри, колкото победителите. Просто не могат всички да вземат награди, но аз съм сигурна, че участвайки в BG Site, вие вече сте спечелили. Благодаря ви отново и очакваме да видим кои са победителите. И така, 10-ти юбилейни награди на конкурса BG Site за 2009. Време е за победителите. Първата категория за тази вечер е банки и финанси, от която ще разберем кой, как, защо и къде измисли кризата изобщо. Именно, кризата си е измислена, да не се оплесваме. Да, нека да видим номинираните от журито в категория банки и финанси. А те са Assurance BG, Моите пари, българският финансов пътеводител и корпоративен сайт на Първа инвестиционна банка. За да връчи наградата в тази категория, моля да заповяда на сцената госпожа Ирина Янчовска, бизнес менеджер в Нетера, един от спонсорите на BG Site 2009. Добър вечер на всички. Нетера в мое лице е изключително горда точно в тази категория да връчи наградата. И сега. На първо място е класиран корпоративния сайт на Първа инвестиционна. Това е втората награда, която взимаме тази година с нашия сайт. Първата беше на Българската веб асоциация лятото. Аз вярвам, че има още някоя друга награда, която да вземем, защото сайтът ни наистина мисля, че е много добър. Искам да благодаря. Тук виждам страшно много хора, с които си общуваме само в интернет пространството и които много са ни помогнали да сме наистина това, което сме. Благодаря.